Хора, час 2. Аз винаги така правя по час 2, защото просто не ми стига времето да се надърдоря. Аз нямам търпение това да го отворя. Буквално искам на 100 клипчета да го отворя. Уникално е, но пак ще го оставя за края на видеото, ако ми стигне времето. Тия матки на много ме кефят, особено това на Гринч изглежда много готино. Това е ясно, че много ме кефи. Там имаше супер много соли за вани, обаче едните бяха по 10 евро. Буквално, хора, извинете, че така спрях за дълго видеото, просто са към 1 час ни спря тока и не можахме да го включим, но вече всичко дойде, отправителя дойде и така. Поръчах си тези, не си ги поръчах, купих си тези уникални неща. Хора, всички чакаме момента, в който да го отворя, нали? Отваряме. Хора, не знам аз толкова защо се вълнувам, но това е просто много скъпо. Беше към някъде към 10, 15 или 20, лъжа ви в момента, може би към 20 по принцип на сметката. Тук пише 3,50, обаче 3,50 евро и ние така се заблудихме, че и на касата излезе към 20 и нещо лева. Скрапчето. Това е скрапче за устни, а това хора би трябвало да е някакво супер известно червило. Оле, хора, това мирише уникално и може би прави малко обем на устните. Да. This is attractional for B. Да. Прави обем на устните, а това ги скрапизира. Ето. Много готино, но ги пъхам в пакетчето и в турбичката на Primark. Взел си ги за Пловдив, много съм щастлива. А тази грамадна турба беше на стойност към 500, не към 500, към 50 евро. Но мисля, че за 50 евро добре се справих. Напишете в коментарите, вие ходили ли сте в други държави, то къде и дали сте влизали в Primark. Primark го има и в Англия, но аз посетих Primark в Италия и хора, не ви лъжа, може би към 2 часа сме седяли в този Primark, защото дойдохме към 1, 2 и към 3 излезахме от Primark, така че това е. Много ви обичам и чао!